Разкажете ни за вашето CV или за вашия опит. Това е първият въпрос, който ние задаваме с цел да разчупим леда, така наречения icebreaker. Ако аз съм специалист по подбор на персонал, аз искам човека срещу мен да бъде спокоен, за да може да водим един плодотворен, хубав разговор. Разбира се, с един въпрос това много рядко става. В повечето случаи хората се стъписват още повече. Винаги, когато започвате процес с интервюта, пригответе се да разкажете нещо уверено, 3, 4, 5 изречения за себе си, които разбира се са свързани с позицията. Първото впечатление по време на интервю е от този въпрос и това ще определи дали ви харесват или не. Специалистите по подбор на персонал, тъй като очакват всички хора да могат да комуникират правилно, предпочитат повече хора, които са така наречените екстроверти, отколкото интроверти, хората, които са отворени. За кратко време бъдете уверени, дори да не сте. Ние разбираме, че вие сте притеснени, особено ако сте на интервю, срещу 2 или 3 от нас специалисти по подбор. Нека обаче да направим нещо друго. Пригответе 3, 4, 5 изречения, изрепетирайте ги пред огледалото, запишете се с телефона си и бъдете уверени. Повторете го няколко пъти и когато може да изпеете направо тези 3, 4, 5 изречения, тогава сте готови за този въпрос. Защото ние, като хора, които се занимаваме професионално с подбор на персонал, очакваме вие да сте уверени. Да има ентусиазъм. И ако аз ви задам въпроса, разкажете ми нещо за себе си, вие ми отговорите какво да ви разкажа, това означава, че не сте уверени и директно губите точки в процеса с интервюто. 3-4 изречения, които да са ясни. Здравейте, казвам се Мариан Генчев, кандидатствам за тази позиция, защото имам опит с това и това. Последните 5 години работя това, елементарно, уверено. Гледате в очите, може да се усмихнете. Това ще покаже на хората, че вие сте ентусиазирани и искате да работите тази работа. Хубаво е да говорите за неща свързани с позицията и неща, които отговарят. Като образование, предишен опит, хобита, сертификати, всичко, което можете да разкажете за позицията, опитайте се да го разкажете сега на този въпрос. Не е хубаво и ние не очакваме да ни разкажете за семейство, не искам да ни разкажете за някакви хобита, които не са свързани с самата позиция. Искаме да знаем дали вие ще сте човека, който може да ни помогне да запълним липсата в съответния екип. Така че това е първият въпрос, който е хубаво да отговорим с неща уверено, свързани с позицията. И избягвайте да отговаряте на въпрос с въпрос. Разкажете ми нещо за себе си. Ако отговорим какво искате да знаете, отново изразява неувереност. Репетирайте този въпрос, винаги ще го имате, ще е в началото на интервюто и трябва да сме уверени.